Добра среща, уважаеми зрители! Аз съм Таня Георгиева и от този 1 януарски брой на Фолклорна трапеза ще бъда водеща на предаването. Първото, което искам да направя тук и сега, е да ви честитя новата 2016 година. Да ви е честита, приятели! Ще добавя и народното пожелание за много години, защото в него се съдържа огромната енергия на думите и на силната воля за живот, за продължение, за пребъдване. Бъдете здрави, честити, щастливи. Бъдете силни, волеви, успешни. Както всяка година, така и тази, екипът на Фолклорна трапеза ще направи равносметка на изминалата. Това означава, че в предстоящите 4 броя на предаването Фолклорна трапеза ние ще излъчим видеоретроспекция на най-интересните моменти от предаването през 2015 година. За днес имаме план да обхванем периода от първото тримесечие на миналата година. Ще ви припомним темите в Фолклорна трапеза от началото на 2015. Ще го направим веднага след ето това, първо за днес, фолклорно изпълнение. По-рано анонсирах, обединяващата идея между 4-те януарски издания на Фолклорна трапеза ще бъдат темите през миналата година. Започваме с видеоретроспекция на февруарските броеве. През втория месец на миналата година имахме 2 издания на предаването, в които излъчихме рецепти, заснети в лясковското село Мерданя. Менюто включваше трифоновска яхния, пърленица, тиквеник, капама, питка за кръщене, птичи гнезда, урис с прас, кремпица. Главни героини в тези първи февруарски издания на предаването бяха самодейките от група за обработен фолклор Авлига към клуб на пенсионера Надежда. Днес ще ви припомним как в Мерданя готвят урис с прас, а малко по-късно ще видите и цялата рецепта на един много вкусен десерт, наричан в селото кремпица. Уважаеми зрители, сега предстои да видите как се приготвя едно постно ястие тук в село Мерданя с урис и прас лук. Това са основните продукти, нали така? Да. А иначе има ли си някакво собствено име това ядене? Няма. Това е по рецепта на моята майка, нали, за любителите на постни ястия. Прас с урис на фурна и по желание с маслинки отгоре.
Нека да се представите преди да започнете да готвите. Да. Казвам се Вилияна Стефанова, родена съм в град Лясковец, живяла съм във Велико Търново 35 години, от 4 години живея в село Мерданя. Какво сте работила? Работила съм като търговски работник във Велико Търново. Сега нека да видим как ще приготвите това ястие. За тази цел ни трябва 2-3 прасчета, морковче. Колко праса ще използвате? Ами 3 прасчета ще използвам и едно морковче в момента. Така. Ще ги запържа. Този прас вие ли сте го отгледали? Не, не съм го отгледала, от магазина съм го купила, но произвеждам. Как го съхранявате през зимата? През зимата в кофа с пясък или пръс, в голям сок. Завира, така да покрие тиганчето. Как ще го нарежете него? На по-дребничко, за да може да се изпече. Да не остане суров вътре. Замирисвам хубаво. Какви други постни ястия готвите вкъщи? През зимата. Зрял боб. Нашето семейство много обича зрял боб. На фурна. На фурна? На фурна, да. Как се прави той? Ами зрелия боб на фурна, след като се свари боба, се прехвърля в тавичка. Нарязва се много лук, една купичка на едро, изпържва се и се прибавя към боба в тавата. Слага се доматенци, джоджен, чушчица, морковчи и се долива от водичката, дето е врял боба. Случица на вкус, подправките и се слага да се пече и червен пипер. Това е домашна рецепта ли или я знаете от преди, от няколко? Съседка, която е от Плевенския край. Така, след като изпържим пръза вече морковчето, прибавяме бульончето. Бульончето го натрошавам на дребно. Да се вкуси пръза. Това е зеленчуков бульон? Зеленчуков, да. Ами по желание, може и пилешки бульон. Аз те реших, нали, с зеленчуков бульон, да. Така, прибавям черно пиперче за вкус. Също така слагам и 4 лъжички малки кулчица за вкус. Аз съм се изчислила, че на една купичка ориз, ето сега ще прибавя ориза, слагам 5 купички вода, 1 към 5. Обикновено 1 към 4. 1 към 4 обикновено, да, обаче малко по да стане, да не е много сухо, защото той пръза. А и заради другите продукти, да. Да, и заради другите продукти, заради моркова. Може да прехвърлим вече в тавата. Ориза е запържен, пръзът също. И ще долеем и водичка. С тая купичка, която сме измерили, нали, ориза, мерим и водата. След като се изпържи пръзът, прехвърляме в тавичката. Доливаме 5 купички с вода. После на силна фурна ли се пече? Нормална фурна. Първо се засилва фурната, ето точно 5 купички.
и като заври ястието, вече и се намалява. Много красиво изглежда. Да, маслинките отгоре ще сложим. По желание маслинки, не всеки обича. Още по-красиво стана. Да. Пристъпваме към действие. Включила съм фурната и слагам тавата да се запече. Време за запичане 40-50 минути, зависимост от фурната каква е. Има някои по-слаби, някои по... Мога да пожелая приятен апетит на зрителите. Точно този вид ли трябва да разглежда? В този вид, ако има магдановче, може да се украси, нали? За по-красиво да бъде. С какво върви това ядене? Ами, с всичко върви. И мизенци може да върви, сланинка също, и бяловинци също. Благодаря ви, да сте жива и здрава, да, и щастливо семейство. Благодаря и на вас също. Прас с урисна фурна. Необходими продукти. Прас 3-4 стръка. Урис 1 чайна чаша. Вода 5 чайни чаши. Моркови 1 брой. Зеленчуков бульон 1 брой. Сол 1 супена лъжица. Олио 1/2 чайна чаша. Маслини 200 грама. Hey!
Уважаеми зрители, в готовност сме да ви покажем следващата рецепта тук от село Мердания. Най-напред да се представите и да кажете какво ще готвите. Добър ден и привет на всички зрители. Казвам се Снежанка Величкова-Русева. По принцип съм от Велико Търново, но повечето от житейския ми живот е минал тук в Мердания. Тук съм омъжена и ще ви представя един много хубав десерт. За мен е просто гурме. Една кремпица, която аз съм привърженик на евтините продукти, защото такъв стана живота, а в същото време, в крайна сметка, да излиза нещо добро, нещо хубаво и в по-голямо количество, за да нахраниш повече хора. Да, какви продукти включва? Една кора за баница, която трябва да е накъсана на дребни парченца. Приготвя се крем, 1 литър прясно мляко, 10 супени лъжици брашно, 7 яйца, които трябва да ги разделим на белтъци и жълтъци, и съответно крави масло, за да стане самия крем по-пухкав. Много така бързо е за приготовление и става много вкусно. А корите трябва ли да са изсъхнали предварително? Сега ние ще ги опечеме, точно това. Ние ги накъсахме, да, и после ги слагаме да се запекат, за да придобият един хубав карамелен цвят, да, за да станат запечени, защото когато излеем крема, то ще стане едно тесто. А след като са запечени, са едно е като лазаня. Няма да... Да. Така, а слагаме леко на максимално, защото ние ще ги бъркаме, няма да оставим и, нали, съответно да загорят. Печката е загряла, пъхаме ги вътре и след малко ще ги разбъркваме. През това време може да сложим да направим крема, млякото да завира, и крема да го приготвим. Млякото вече се чува как къкри. Как къкри. Тук сме сложили 10 лъжици, супени лъжици, големи брашно, и с около 100 мл вода трябва да получим една еднородна смес, за да после да го излеем в млякото, да получим и крема. Така, изсипвам и по-малко вода, съответно, за да ни става на така наречените вълци, нали? Да, по-малко. Да, по-малко вода и разбърквам и. А водата студена? Студена, топъл? Да, водата е студена, студена е. Така. Да видим млякото дали е завряло. Почти. Това е краве мляко, прясно. Да, краве прясно мляко. Сега слагам и според вкуса на човека по принцип, но аз лично обичам по-сладко, затова тук съм сложила 10 супени лъжици захар. Да го подсладим и ще сложим и малко една щип. То всъщност едно пакетче ванилия. Ето, аз една щипка ще сложа, защото при мен казах, че има всичко. Вземаме сега вече разбитото брашно. И започваме полека с интензивно бъркане да наливаме в млякото, за също да се получи така наречената еднородна смес и да ни няма така вълците казани или топчета образувани. Продължаваме да бъркаме, защото млякото много бързо загаря, тъй като е домашно, и да се получи хубава гъста смес. Бъркаме, бъркаме. Почти приключваме с крема, защото ето виждате, че получава необходимата гъстота. Във всяка една кулинария, когато слагаш брашното, трябва поне казано 4-5 минутки да покъкри, за да не мириш и има един такъв мирис на брашно, за да бъде по-добре, да се изпече.
Добавяме това краве масло, за да получи един пухкава консистенция кремът. И пак продължаваме да разбъркваме, докато се разтопи маслото. Тук приготвяте десерт. Когато готвите, какво предпочитате? Основни ястия, предястия, десерти. Какво ви е най-интересно да приготвяте? По принцип десертите. Десерти предпочитам, ама моите хора, те са... не са махнати в яденето, те всичко обичат. Вкъщи почти всичко. Моя син беше дълги години готвач на кораб и много и от него съм научила много рецепти, защото човек се учи докато умре и до умиране научен съответно. Значи, сега го махаме леко настрани да поистини и ето така. После ще прибавиме яйцата, жълтъците, за да получи жълтеникав оттенък, нали, да не е само така бял крем. Това, което е важно да се знае за този десерт, е доброто изпичане на корите. Да, корите трябва да са в златисто. Сложихме ги да се пекат. Сега да видим какъв цвят са добили. Ето, почнали са да стават златисти, но все още, ето тук, има, които са бели, почти тестяни. Заради това трябва да поразбъркаме 2-3 пъти и да почти да всичките да получат златистия цвят, когато сложим и кремът после, да няма да не става на тесто. Така, пак слагаме да се пекат и след малко ще отворим. Казахме, че сложихме 14 чайни лъжички, по 2 лъжици на белтък и започваме да разбиваме полека, като изсипваме по-малко захар, за да могат белтъците да поемат захарта и да стане добра консистенция, като напълни полека се напълни съдинката. Това го изместваме настрани и сега е ред да изсипиме крема в корите за баница. Крема също е напълно изтинал. Изсипваме и разбъркваме. Трябва хубаво да се смесят. Хубаво вероятно. Да се смесят, да, да се получи една добра основа, така да се каже. Сега хубаво така да вкараме крема в там, където няма, в корите. Уха е много приятно. Наистина на домашни продукти. Да, уха е приятно. Това е от Свещовския край. Моите родители са оттам. Татко е също много добър кулинар. Този десерт е от Свещовския край. Да. Само, че глазурата ни си я подобрихме отгоре. Сега очаквам, че може би предстои най-атрактивната част и най-любопитна за мен, да видим как ще аранжирате този сладкиш. Да, отгоре с една глазура, която ще имитираме едни пламъци, едни огньове, за да е по-атрактивно и така по-добър бърз външен вид. Вече плънката е изтинала. Да. Белтъците са на сняг, както казахме. Ето, не са спаднали, разкошни са. Човек се храни първо с очите, казват. Да. Преди всичко трябва да ти хареса на вид и после на вкус. Така. Сега вземаме и започваме да оформяме отгоре глазурата и съответно после ще направиме и самите огньове. Значи препоръчвам три вида такива огньове. Единия, като поръсим,
С този оцветител за сладкарство, който е най-лесният начин на приготвяне. Може и с карамелизирана захар, но аз имам една специална горелка и ще ви покажа начина с горелката. Сега правите основата. Основата, всъщност, да. Да покрием навсякъде, да има от кремът, от глазурата. Така, ето сега започваме ето така и имитираме просто едни огньови. Нали, огън е като и плава така нагоре. Още малко не остава да довършим. Трябва да сме по-експеративни. И съответно, после трябва да се остави на студено, да може да стегне, за да не се получи разпадане на тия белтъци. Хубаво е да стои в малко в хладилника. Ще изпичате ли след това? Не, не. Това е всичко. Много бързо, лесно, вкусно и икономично, бих казала. Значи, казах ми, този е най-лесният начин да поръсим отгоре и да придадем. Аз ще ви демонстрирам. Ето един такъв цвят пламъчен. Да. Нали? Оранжев цвят. Обикновено пламъка, нали, е жълт. Така. И сега с една горелка да ги опушим отгоре. Първо да пуснем гъста. Тоест, ето. Усилвам и леко. Вече готовия завършен вид на тая пица, за която за мен тя е просто едно гурме. Наистина нещо много добро, много вкусно. Желая на всички зрители добър апетит и с мерак да се я приготвят и да видят, че наистина е нещо добро. Крем пица. Необходими продукти. Кори за баница, 1 пакет. За крема. Прясно мляко, 1 литър. Брашно, 10 ступени лъжици. Вода, половин чайна чаша. Захар, 10 ступени лъжици. Ванилия, 1 пакетче. Жълтъци, 7 броя. Краве масло, половин пакетче. За глазурата. Белтъци, 7 броя. Захар, 14 чайни лъжици. Оцветител, пожелание. До тук в фолклорна трапеза имахме удоволствието да бъдем в компанията на дамите от групата за обработен фолклор Авлига към клуб на пенсионера Надежда, село Мерданя, с художествен ръководител госпожа Цветанка Христова. Сега продължаваме с ретроспекцията на фолклорна трапеза от първото тримесечие на 2015. През втората половина на февруари в предаването са излъчени единствено песни и танци, в които се засяга темата за храната на българина. Ще цитирам заглавията на част от тях. Яще и пийте, седнало до да вечеря, седнало в чар да вечеря, стоянови вечерая, зема доца леп да меси, замесила булка кюстендилски зелник, череш от черна вишничко, мятало ленче ябълки, орех се вива превива, цъфнала е ружа у градина, брала мома ружа цвете, китчице буйна лобода, посадила баба леща, жънала е мома, пристала се коца в кацамуница. Всички тези заглавия са от 3 и 4 февруарски броеве на фолклорна трапеза за 2015. Да си припомним поне една от тези песни. Because
Старопланински събор Балканфолк. Съборът оглавил възраждането на българския фолклор. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. Юбилейното 20-то издание на Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 12 до 22 май 2016 година в царствения български град Старопрестолно Велико Търново. Едновременно с събора ще се проведе и 7-то издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията и сътворим най-мащабния празник на българския дух – 20-тият Старопланински събор Балканфолк, защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. До тук във фолклорна трапеза ви припомнихме темите от 4-те февруарски издания на предаването през 2015 година. Сега преминаваме към мартенските. Нашата справка показа, че в първото и второто предаване от март 2015 екипът ни е излъчил рецепти от павликенското село Караисен. Изброявам наименованията на ястията – долагач, раки, качамак и куркудена чорба. Нека да си припомним как се готви куркудената чорба. Наши домакини са представителки на Народно читалище Добра надежда. До мен са следващите участнички в предаването, които ще помоля сами да се представят. Казвам се Бистра Вачкова, родена съм в Караисен. Продължавам да живея в Караисен. Това е едно от най-хубавите села в България, където се развива традицията и се запазва с поколения. Казвам се Веничка Матева, също съм родом от Караисен, коренячка. Наистина традициите се предават от поколение на поколение в селото. Дори се опитваме сега и на нашите деца да ги предадем. Проявяват ли интерес? Да. В интерес на истината младежта проявява интерес. Какво ще готвите днес? Днес ще ви представим и куркудена чорба, която най-вече се поднася след като се заколи прасето на касапите, които колят прасето. Се поднася точно такава чорба. Значи, включва свинско месо. Свинско месо, сланина, праслук, подправки и задължителната зелева чорба. Какви подправки ще използвате? Подправките основно са черпипер, чубрица и магданоз. Всичко е домашно, нали? Всичко да. Е домашно. Отгледано в градина. Има ли още тази традиция да се гледат прасета по къщите? О, да. Във всяка къща почти има прасета. Задължително. Животните на село са неминуема част от нашето ежедневие. Така, нека да видим как ще направите тази куркудена чорба. Откъде носи тя името си? Би така ни е предадена от нашите прабаби и баби. Не знаем защо. Но това е така, много стара рецепта. Много прави от армейната чорба, където втасва зелето. Така. Започваме с какво? Ами сложили сме си водата да заври. Да, през това време нарязваме месото и сланината на много дребни парчета. Месото има ли някаква предварителна подготовка? Ами, за сега сме го обварили само, колкото да не се пени в тенджерата. Но може и прясно, но тогава трябва да отпенваме много. Има вероятност да останат парченца от нея, което не е приятно нито на вид, нито на вкус. Като количество, колко е месото? Ами по принцип половин килограм на около 3 литра, значи слага се 1 литър вода с 2 литра куркуда. Наситно се реже? На много ситно. Тази чорба върви сигурно с греяна ракия. С греяна ракия задължително. Значи сутрин чорбата може за изтрезняване да се консумира, но по принцип е с греяна ракия. Как съхранявате месото, сланината тук? Значи по принцип вече в фризери, но по-рано месото се съхраняваше като се дереше прасето и в кожата се слага всичкото месо.
Хубаво се зашива кожата, увива се и се закача на високо. А другия вариант... Осолява ли се или така? Не, месо не се осолява, да. А другия вариант е, когато се стопи мъста от прасето, се нарежда в... значи ни по днешно време в тенекета, но по-рано е било в дървени крачета. Стопява се мъста, залива се малко мас, нареждат се месото, пак един слой мас, пак месо и така трябва да се покрие хубаво. И месото, когато го извадиш от това каче, все едно сега се заклава парсето. Толкова добре се съхранява. Много интересно. Колкото днешните фризери, които го изсушават. Че много пъти сте я правили тази чорба. Ами, това е любимата чорба на може би на всички жители в Караесен, особено на мъжете. Хубаво месо се избира, не тлъсто. Значи по принцип се избира и тлъсто по-хубаво. Ние за това сме приготвили сланина, като сланината е задължително с кожичка. Задължително. Тогава дава по-хубав аромат на... В такъв случай допълнително мазнина няма да слагате? Ами зависи колко сланина, дали ще... прецените. Да, на място ще преценим дали ще сложим и... Какво друго готвите от свинско месо? Почти всичко. Като се започне с картофи, любимото на мъжете е пържоли. Защото върви много с вино. А тук има вино, Караесен? Да, имаме си хубава изба с много хубаво вино. Затова вече всичките пият и всичките ядат, си хапват. Едновременно ли ще поставите месото и сланината? Да, месото и сланината едновременно. И когато то месото, по принцип, ние като сме го обварили, е почти готово. Готово е месото да се постави в тенджерата. Захлупваме. Сложихте капака на тенджерата, което означава, че трябва да изчакаме малко. Да, винаги месото и сланината в студена вода, в чешмяна вода се слага и след като се заври, уври, през това време ние ще нарежеме праслука. И когато вече и праслука омекне, добавяме армейната чорба и подправяме с подправките и фидето. Колко лук ще сложите? Две праса са достатъчни за това количество, което сме подготвяме в момента. Да използваме времето, докато време сото и да подготвим лука. Лука по същия начин? Да, на дребно. Спазва се правилото да са еднакви на вид и големина, да, продуктите. Задължително. Гъста чорба ще стане? Не, бистра чорба ще стане, няма да е гъста. Значи в съвременен вариант вече се застройваме, както всички други супи, но автентичното е без стройка. Преминаваме към следващия етап от приготвянето на тази чорба. Какъв е той? Ами след като вече месото и сланината са омекнали, прибавяме праслука.
отново ли ще изчакаме? Малко задушавам и около 10-15 минути са. Около 10-15 минути са напълно достатъчно да умекни пръса. На финалния етап сме от приготвянето на тази рецепта. Какво предстои, за да бъде завършена? Ами сега вече слагаме зелевата чорба. Повече от литър или литър? Около 2 литра. Вече в зависимост от колко количество ще приготвяме. Ние няма нещо. Така. Лютите чешли. Шушки. Квечки. Защото зелевата чорба по принцип има режеш вкус. Тоест трябва хем да реже, хем да люти, че ракията по-бърви. Така, слагаме фидейто. Разбъркваме. Това е чубрица. Какво следва сега? Сложихме чубрицата. Сега слагаме мактеноз. Това са изсушени подправки от градината. Изсушени от градината, да. И черен пипер съвсем малко, понеже лютите чушки ще предадат достатъчно люто в супата. И малко олио ще ни трябва, понеже не можа хубаво да се умасни супата. Сега малко като ще опитаме за сол. Ако случайно зелевата чорба не е достатъчно солена, ще прибавим съвсем малко. Трябва да изчакаме фидейното да се свари. В момента изчакваме да стане готово и фидето. Много интересна история има тук в Карайсе. На времето фидето се е правило ръчно от човек в селото. Един е бил майстора. Как се е казвал той? Стефан Калмуков. За съжаление не го познаваме, защото е бил възрастен човек на времето. Но е правил с машинка. Носили са си хората брашното. Той е замесвал тестото и на машинка е излизало фидето. Не сме виждали. Но сме чували. Това фиде готово ли е вече в нашата супа? Вече е готово. Супата ни е напълно завършена. Нека да сипим в една купичка, за да видят и зрителите как изглежда. Голяма лъжица. Ами и купичката е голяма. Хай апетитно. Благодаря ви за усилията, които положихте. Живи и здрави да бъдете. Зрителите нека да се приготвят, за да се запишат рецептата за тази уникална старинна чорба. Куркудена чорба. Необходими продукти. Свинско месо 500 грама. Сланина 500 грама. Праслук 3-4 стръка. Вода 1 литър. Зелева чорба 2 литра. Фиде 200 грама, суха люта червена чушка 1 брой, сол, черен пипер, чубрица и магданоз на вкус.
Отново ви припомням, скъпи приятели, че от този брой на фолклорна трапеза до 4 януарски брой ние ще направим ретроспекция на излъчваното във фолклорна трапеза през 2015 година. Днес нашето внимание е насочено към първото тримесечие. Вече стигнахме до март и разгледахме първото и второто мартенско предаване. Сега предстои да преминем към третото. Главна тема в него е била трапезата на благовещение, чието основно ястие е рибата. Въпреки, че се смята за традиционна храна в нашата балканска диета, в България през последните няколко години консумацията на риба е под препоръчаните от специалистите количества. Необходимо е да се консумира риба поне веднъж седмично. Да си припомним още от полезната информация за рибата. Препоръчителни количества риба за една седмица, разпределени на един или два приема за възрастни, е минимум 200-250 грама. Ето защо. Рибата съдържа пълноценни белтъчини между 15 и 24%, които по никакъв начин не отстъпват на тези на месото. Поради съдържанието на нежна съединителна тъкан, тя дори превъзхожда някои меса. Лесно смилаема е, има висока усвояемост и често се предпочита в диетичното хранене. Тази тъкан не съдържа еластан, а предимно колаген, който при кулинарна обработка се превръща в желатин. Мазнините на рибата са между 0,3 и 28%. Те са по-малко, по-лесно усвояеми и с ниска температура на топене в сравнение с повечето меса. Рибните мазнини са най-богати на омега-3 полиненаситени мастни киселини с висока биологична стойност. Те намаляват риска от артеросклероза, образуване на тромби и предпазват от сърдечно-съдови заболявания. Рибата съдържа и важните за организма ни витамини А, Д, Е, К, B1, B2, B6, B12, PP. Богато е и съдържанието на минерали, фосфор, калций, сяра, калий, магнези, както и на много микроелементи – йод, кобалт, манган, флор, цинк. Влизаме в финалната част на днешната ни среща. Затова е време да ви припомня темата и на четвъртия мартински брой на фолклорна трапеза от 2015 година. Тогава акцента е бил върху три от многобройните видове зеленолистни зеленчуци, а именно градинската салата, марулята и рукулата. Това, което много ми хареса и държа веднага да ви го припомня, е онази поговорка, която гласи:
За да се приготви маруля са нужни един педант, за да я измие, един скъперник, за да я поръси с оцет, един прахосник, за да я полее с зехтин, един благоразумен да я посоли, един лут да я разбърка. Сега нека да си припомним основното за градинската салата, марулята и рукулата. Салатата е била известна на египтяните, гърците и римляните още преди 2000 години. Тя е източник на много витамини B1, B2, B6, PP, E, каротин, аскорбинова киселина. Витамин С се намира повече във вътрешните листа, а каротина се съдържа около 30 пъти повече във външните зелени листа. Освен това, зелените листа съдържат един път и половина повече витамин B1, отколкото вътрешните по-светли листа. Салатата е богата и с много ценни за организма минерални соли, като калий, калций, желязо, фосфор и много други. Тя съдържа и много микроелементи, като силиций, мед, барий, титан, стронций, бром, хром, бисмут, никел, цинк, уран и много други. Марулята е често избирана от нас за салата, особено през пролетните месеци. Често я комбинираме с пресен лук, репички, краставици и варено яйце. Като добавка към марулята нерядко се използва и рибатон, домати, ядки, царевица, семена. В съчетание, например, с ленено семе, марулята е отлична храна за отслабващи. Преди да приготвите вкусна свежа салата, добре е винаги да подсушавате старателно листата, защото водата по тях ще попречи олиото или зехтинът да се разделят равномерно и да овкусят зеленчуците. Накъсвайте марулята на парчета с ръце и не я режете с метален нож, защото по този начин убивате витамините в нея. Винаги подправяйте зелената салата непосредствено преди консумация с зехтин и оцет. Важно правило – добавяйте първо оцет, а след това зехтин. Рукулата се среща в Европа, Централна и Източна Азия, Северна Африка. Още в Древен Рим се използвали рукула като подправка, която е имала силен ефект на афродизиак. Освен това, рукулата съдържа провитамина, каротин, витамин С, витамин B1, калий, натрий, желязо, фосфор, фолиева киселина, антиоксиданти, а също така и омега-3 мастни киселини. Листата са месести и имат специфичен аромат, а вкусът им е пикантен, леко лютив и горчив, но пък свеж. Колкото по-млада е рукулата, толкова по-слабо се усеща и нейната горчивина и лют привкус. Растението се консумира свежо и прясно откъснато и не се замразява. С листата от рукула се приготвят не само салати, но и пици, паста, различни сандвичи, ризота и така нататък. Често се използва в комбинация с кедрови ядки, зехтин и сирене. Време е да приключваме за днес, приятели! Следващата ни среща очаквайте след седмица, когато нашата ретроспекция ще продължи. Плануваме да ви припомним най-интересното от априлските, майските и юнските издания на Фолклорна трапеза. Довиждане!